Здравейте всички! Отново сме с видеоканала на Техноматика Гаражни врати. Това, за което бих искал да поговорим днес, са ето тези метални врати. Това са метални врати за сервизни помещения, с които ние разполагаме от години. Но това са така наречените врати конфекция. Те са изпълнени от най-обикновени, с нищо незабележими материали, имат някакво уплътнение, имат секретна брава и до там. Вътре с полиуретанов пълнеж. Ето, вратата не дрънчи съвсем на кухо, но не е кой знае какво. Тоест, това е най-обикновена врата за сервизни помещения. Как обаче тази врата за сервизни помещения тип конфекция може да се превърне в нещо доста по-интересно? Дори бих казал в един уникат, в нещо приятно за окото. Ето точно това сме направили ние от Техноматика. Първо ще ви покажа какво представлява тази врата. В случая гледаме немска врата. Немските врати са по-евтини от испанските и са от по-тънки материали направени. Но горе-долу това представляват вратите. Врати за сервизни помещения, изискванията към тях са да не се изкриват. И за здравина, за разбиване не става дума, за взломна здравина, става дума за експлоатационна здравина. Колкото по-проста е една врата, толкова по-дълго време се експлоатира. Обаче, забелязваме, че тук тази врата изобщо не подхожда на дизайна. Всичко е изпълнено в някакъв битов стил и изведнъж се появява някаква си бяла врата. Бяла гладка врата. Нищо особено. Така, едното, което може да се направи, е тази врата да се бояди са кафяво. Това, което съм направил тук, вече не се рита толкова много с околния дизайн, но пак не е нищо впечатляващо. Да, наистина, стои добре, стои нормално. Не дразни окото. Аз не я забелязвам тази врата. Но бихме могли да направим така, че тази врата да е изключително приятна и интересна. Ето това е врата на около 4 години. Стои отвън, валия, не е мръднала. Така че вратите са хубави, качествени, здрави. Въпросът е как да ги направим и симпатични. Така, сега ще се поразходим малко, за да ви покажа какво сме направили ние от Техноматика по въпроса. Ето какво. Врати, облепени с камък. В случая това са испанските врати, които са от по-дебелия материал, но и немската може да се облепи по същия начин. Касата е обработена с... Не обработена, облечена с дърво. В случая дървото е чам. Но по принцип работим с благородна дървесина, да кажем дъб, сушен, машинно. Или подобни дървета, твърди, издръжливи. Така, още една такава врата, облечена с камък. Вижда се, доста естествено стои, доста приятно. Значи, врати облечени с дърво, с разни плоскости, имитиращи дърво, има буквално под път и над път. Можете да бъдете засипани от такива предложения. Безброй. Но, бихте ли ми показали други врати облечени с камък? Аз поне не зная да се предлагат на нашия пазар такива неща. Така, какво обаче представлява този камък всъщност? Разбира се, не можем да облепим една такава обикновена врата, направена от тънка ламарина и пълна с полиуретанов пълнеж, с дебели тежки плочи, гранит, мрамор или нещо подобно. Този камък представлява тънък слой стъкломат. Сега ще отворя вратата да ви покажа отстрани как изглежда. Ето го този стъкломат. Дебелината му варира между 2 и 4 мм. Който се лепи с едни специални полиуретанови лепила. Тези врати са на 3 години и половина. Аз не виждам някъде да е мръднало изобщо. Няма и да мръдне. Лепилото е по-здраво от ламарината, върху която е залепено. Как се изработват самите стъкломатови плоскости? Значи това са едни плоскости, които пристигат при нас на размер 60 на 30 см, след което ние си ги разкрояваме, за да можем да имитираме шарката на камък.
Всъщност ние сме наподобили тук естествения камък. Ето това са с трите тънки камъчета, сме го наподобили и тук, разкроявайки големите плоскости. Плоскостите някъде далеч в Индия се произвеждат последния начин. Вечерта, като приключи смяната на каменарите в кариерата, плочата, която се е открила скалната повърхност, се облива с стъкломат. Облепва се с стъкломат, епоксидна смола и някакъв стъклен подобен материал, като на лодките, да кажем. Когато сутринта дойде новата смяна, тя отлепва едни големи парчета от скалата, сваляйки повърхностния слой. И за това този материал стои толкова естествено. Отделно ние като правим разкроя тук, нарочно правиме такива рустикови дефекти по камъка. Едно ръбчетата на камъка са дефектни. Иначе, вижте, някъде по скалата е имало релеф. Той е излезъл и тук. Ето, пак релеф виждаме и тук. На камерата не се забелязва много добре, но всъщност на живо стои точно като облечена с естествен камък тази врата. Така, да ви покажа разликата между немската и испанската врата. Испанската врата е с много по-дебели уплътнения. Касата е по-дебела, немската тук е буквално на 0. Този размер също е в повече и е от много по-дебел материал. Тоест вратите не провисват, издържат с години и това, че са облепени с този камък, изобщо не има проблем. Отдолу може да се постави такава допълнителна лайсна, която да препятства преминаването на вятър и на въздух. Има някои технологични неща по нея, разни. Така, пантите тук са много по-големи и по-стабилни. Ето тук разни разпонки против изкривяване и против провисване. И уплътнението от задната страна. Така, това е идеята, която сме приложили ние от Техноматика. Лично аз намирам тези врати за много по-симпатични, отколкото белите им вратовчеди. И всъщност вратите са уникат. Аз не зная някъде на друго място да има такива врати. Бихме могли да изпълним това нещо и за клиенти, разбира се, но би струвало доста парички заради многото ръчен труд. Всичко това се прави на ръка. 2 човека правят една врата 2 дена. Тоест не изработват самата вратата, защото тя пристига готова при нас, а я облепват от едната страна около 2 дена. Работата е много. Няма да кажа с какво се фугира и няма да кажа точно какво е лепилото, с което лепим, защото това е част от нашия ноу-хау. Но вратите стават интересни, симпатични, приятни, уникатни и пасват перфектно на битови къщи. И всякакви неща изпълнени в битов стил. Може би заведение. Това е, което исках да кажа. Благодаря ви за вниманието. Ще се видим в следващото занимателно видео.